Тазовото дъно представлява границата между тазовата кухина и перинеума, повърхностния перинеум или още така перинеума в тесния смисъл на думата. Тазовото дъно се състои от диафрагма пелвис, дълбок перинеум и мембрана перинеалис. Дълбокият перинеум е перинеума в широкия смисъл на думата. Мембрана перинеалис разделя дълбокият от повърхностният перинеум. Диафрагма пелвис се състои от два мускула. Мускулус леватор ани, мускулус исхиококсигеус, който често се нарича още мускулус коксигеус. Василев обаче го нарича мускулус исхиококсигеус. Мускулус леватор ани, според лекциите на доцент Василев, се състои от мускулус пубококсигеус и мускулус илиококсигеус. Мускулус леватор ани, тук може да се види на тази снимка, това е тазовото дъно, разрязано напречно, гледано отгоре. Мускулус леватор ани е ето този, който се състои от мускулус илиококсигеус, този, и мускулус пубококсигеус, ето този. Много автори разделят мускулус пубококсигеус на два мускула. Мускулус ето този, пуборекталис, и мускулус пубовагиналис. Пуборекталис, пубовагиналис. Василев го раздели на още един, мускулус пубоуретралис. Ето този тук. Мускулус пуборекталис оформя ректоаналният ъгъл, който е под 90 градуса. Намира се на границата на прехода от ректума към аналният канал.